След първата контролна среща на Берое в Турция, разговаряме с Николай Киров. Господин Киров, минимална загуба, но какво е мнението ви за срещата поръчва? Хубав динамичен двубой с ситуации както пред едната, така и пред другата врата. За жалост ние не можахме да отбележим нашите няколко ситуации, които имахме. Определено по-добра втора част в сравнение с първата, но по-важното двубой беше това, че нямаме никакви контузии, тъй като се наложи почти целият състав да играе пълни 90 минути, което е доста опасно при първите контроли. Надявам се, хората, които не можаха да вземат участие в днескашната контрола и са тук на лагера, да се включат още утре в тренировъчния процес, защото градим почти изцяло нов състав и е много важно да се надбрават така най-добрите взаимовръзки вътре в състава. Днеска голяма част от новите състезатели не можаха да вземат участие. Надявам се да дойдат и още хора, с които имаме договорки тук на лагеря, да се включат по най-бързия начин в подготовката на отбора. В тази връзка днес се наложи някои от играчите да играят на непривична за тях позиция. От тази гледна точка какво е мнението? Нормално изпитвахме трудности, особено през първата част. Така Бождар Пенчев му се наложи на доста непривична позиция да играе и определено не му беше удобно. Но имаме договорка с ляв крайен и с десен крайен защитник. Надявам се по най-бърз начин тя да бъде спазена, за да се включат в подготовката на отбора, защото де-факто не разполагаме с хора на тези позиции. Чисто физически доволен ли сте от видяното днес? Нормално малко по-тежки в началото на матча. С течение на матча така подобрихме самата динамика, което е традиционно за първите контроли, но съм доволен от това, че няма травма на състава, защото и без това групата ни е доста така малка, дано няма травми в тези контроли, за да могат да тренират всичките и да се подготвят по най-добрия начин. Споменахте, че плановете са се нарушили с промяната на съперника. Бихте ли го споделили пред хората? Исках така с по-лег съперник да започнат контролите, но не можа да се състои контролата на украински отбор. Имат се някакви проблеми хората. Уважихме тяхното желание. Така и справихме се днес също доста сериозен състав. Състав, който през есента играе в групите на Лигата на конференциите. Така ги изгледах им няколко двубоя тук във вчерашния ден, след като стана ясно, че ще играем срещу тях. Доста и сериозно представяне вътре, срещу сериозни противници с добри резултати. И това се пролича изцяло през първата част. Стояха доста по-стабилно на терена, но това е нормално при тях. Те са изграден състав, докато при нас ние сме на другия полюс. Градим почти изцяло нов състав и тези контроли дано се умеят да помогнат за самите взаимовръзки, както между отделните звена, така и между самите състезатели. Само три тренировки реално отборът е направил тук от втората част в Турция, но впечатленията ви от самия лагер, като цяло като от лагерната обстановка, както казахме, четирима души така имат различни проблеми в тази връзка също, кога да ги очакваме? Надявам се по най-бързия начин да сумеят да се присъединят и имаме ги договорките от преди нова година даже. Не говоря за първата случая. Аз ви казвам за четиримата състезатели, които евентуално очакваме да се присъединят към лагера. Като план, мисля като организация, всичко е на доста сериозно ниво. Това го подсказа и бързата смяна на вина. Най-бързия начин сумяха хората, организатори да ни намерят противник днескашната контрола. Най-важно в тези лагери е нещата да върват така както са планирани. За жалост при нас на този етап, чисто спортно-технически, като състезатели, които да взимат участие в тези контрола, малко са объркани. Но винаги може да се разболее човек, има го и това нещо. Надявам се това да са последните болни и от утре да се включат в тренировъчния процес. Всички се надяваме, благодарим ви.